Това изглежда ли ти познато? Ами това. Боли ли те гърба или врата, когато работиш на компютъра, когато използваш телефона си? Или се прегърбваш, докато четеш любимата си книга? Изпитваш ли болка, когато се навеждаш или носиш тежко? Боли ли те кръста, докато вървиш? Позата ти на стоене може да ти е удобна, но това е така само защото си свикнал с нея. Впоследствие неправилната стойка създава болка, дискомфорт и води до гръбначни изкривявания. Сега има лесно, просто и ефективно решение, което ще подобри стойката ти. Вече ще се наслаждаваш на изправена стойка при седене или стоене прав, както и на изправена походка, а като резултат гръбнакът ти ще бъде перфектно подравнен. Решението е Comfortis Posture Pro, невероятно удобният и лек коригиращ колан, който мигновенно коригира стойката ти и облегчава болката във врата, раменете и гърба. Просто постави през рамките на раменете си и закопчай колана под гърдите си. Веднага ще видиш и усетиш разликата. През рамките избутват раменете ти назад, а основният колан изправя гръбнака ти. С напредването на възрастта, стойката ми се влоши и започнах да изпитвам силни болки в гърба, врата и кръста. Благодарение на удобният Comfortis Posture Pro вече нямам такива проблеми. Лесно се поставя и сваля. Чувствам се чудесно. Comfortis Posture Pro изправя стойката и помага на тялото да укрепи мускулите около гръбнака, което отпуска натрупаното напрежение в тях и облегчава болката. Когато стоите приведени, получавате болка в мускулите, врата, раменете и гърба. Но когато носите колана, той ви привежда в правилна поза, като така облегчава болката и дискомфорта. Много мои пациенти се оплакват от болки във врата, гърба и кръста. Подобряването на стойката им с Comfortis Posture Pro, който избутва врата и раменете назад, значително намали болката им, а с течение на времето я облегчи напълно. Освен това, вече не изпитват изтръпване и слабост в ръцете. Конопените влакна на растението Cannabis sativa, съдържащи се в Comfortis Posture Pro, спомагат за подобряването на комфорта и стабилността. Лошата стойка може да доведе до изкривявания във врата, което ти причинява силно напрежение и болка, прегърбени рамене, изкривяване на гърба, лошо храносмилане и дори изпъкване на корема. Носейки Comfortis Posture Pro, няма да се тревожиш за нищо от изброеното. Той автоматично издърпва раменете ти назад в правилна позиция, за да предотврати прегърбването, подобри храносмилането и изпъкналия корем. Коригиращият колан ще върне врата и гърба ти в здравословна, правилна позиция. Можеш да го носиш колкото често желаеш, но само от 30 до 60 минути на ден са достатъчни, за да превъзпиташ мускулите на гърба си да поддържат правилна стойка. Когато работя на компютъра, усещам стрелкаща болка във врата и гърба. Установих, че болката се дължи на това, че се изгърбвам и навеждам напред. Откакто ползвам Comfortis Posture Pro, позата ми се изправи и не изпитвам болка. Отново се радвам на пълноценен и активен живот. Лошата стойка не е красива. Привеждането и изгърбването не изглеждат привлекателно. Но не само това. Медицински погледнато, това води до болка, дискомфорт и трайни увреждания на врата, раменете и гърба. Не искаш това, нали? Опитвал ли си пилатес, йога, масажи, студени компреси и часове прекарани в упражнения, но без трайни резултати? Как тогава да постигнеш дълготрайно облегчение? Отговорът е Comfortis Posture Pro. Удобен и лек коригиращ колан, който мигновенно коригира стойката ти и облегчава болката във врата, раменете и гърба. След години прекарани в неправилна стойка и болка, мога да кажа, че Comfortis Posture Pro наистина работи. Вече не изпитвам болка в гърба, чувствам опора и стабилност, не се изморявам така лесно. Движа се свободно, вдигам тежко, работя на компютъра, не се спирам пред нищо. Пациентите, които прекарват дълги часове пред компютъра, телефона или изпълняват тежък физически труд, натоварват врата, раменете и гърба си. Те се изгърбват и изпитват болка. Comfortis Posture Pro облегчава болката, схващанията и слабостта в мускулите, като изправя гръбнака, раменете и врата в правилна и удобна поза. Стойката ми е изправена, нямам болки, чувствам се прекрасно. Доверете се на Comfortis Posture Pro. Обадете се на телефон 02 491 22 22 и поръчайте вашият коригиращ стойката колан на изгодна цена.